искаш да го убиеш то? Да тук отзад тела. Знаеш как дуа на тази шатра? Ето тук седни. Искаш нещо с краката? Да го убиеш то, чули? Трябва да съм бърз, че умрам. Да, и да си ходим по-рано, за нещо друго. По-рано, няма сърти. Има много яки си движка, така те изпиши. Thank you.
is a unanimous decision. 30 to 28, 30 to 27, 30 to 28 in favor of the blue corner, Delyan Georgiev.